Какво е философията? И защо философите говорят толкова безсмислени неща? Можем да видим всякакви дефиниции за философията, но най-общо казано, философията е удивление от нещата в света и самия свят. Философът вижда чаша и се удивлява на това как чашата може да съществува. Човекът, който не е философ, поглежда чашата и си казва: това е чаша и с нея се пие вода. С това за него въпросът е приключен. Така разликата между един философ и един всекидневен човек, който не се занимава с философия, е разлика в начина на виждане и мислене, в начина на възприятие на света и нещата в него. Философът възприема обикновеното като необикновено и е способен да му се удивлява, да се пита какво то е и как е възможно то изобщо да е. Всекидневният човек вижда чашата, пита се за нея и се отговаря чрез начина на употреба, чрез нейната практическа приложимост. Така, на всекидневно ниво, чашата се явява единствено като средство, което изпълнява някаква практическа цел, която е да утоли моята жажда. Това е виждане на света по начин, подчинен на битовите потребности. Тоест, животът е сведен до всекидневното, до това, което помага на човек да преживее и днес, и утре, и в други ден, без да усложнява излишно. Усложнението пък е всяко нещо, което не ми помага за постигането на тази цел. Следователно, няма смисъл аз да се питам какво чашата е, понеже от това не зависи дали утре аз ще бъда жив. Такова едно питане не ми помага, а е по-скоро загуба на време и енергия. То е непотребно и с това безсмислено. Философът обаче би попитал защо това да съм жив е смислено и защо усложняването е лошо, а опростяването е добро. Всекидневният човек вероятно ще отговори, че едното е лошо, а другото добро, защото едното пречи на изпълнението на целта, докато другото му помага. И тук философът би попитал: как от това, че нещо ти помага за друго нещо, следва, че то е добро? Ако, например, убийството е лошо, а целта ти е да убиеш някого, онова, което ти помага за убийството, добро ли е или е лошо, ако самата цел е лоша? И ако човекът тук му отговори, че то е добро, доколкото служи за постигането на целта, то тогава този човек е прагматик и мисли изцяло инструментално. За него няма неща като общ морал, закони и ценности. Той е този, който задава своите ценности и морал. Единственият абсолют за него е прагматизма, т.е. придържане към това, което помага за осъществяване на неговите цели. Това обаче, дали неговите цели са стойностни и добри, се определя изцяло от него. Така, убийството може да бъде видяно и оправдано като нещо добро.